Здравейте, уважаеми зрители! Започва петъчният ни разговор с вас. Вие сте с предаването Хитове в мрежата. Този път в тревожната седмица, от друга страна пък женската седмица, ще разговаряме нетрадиционно за култура. За култура, за културна политика, за алтернативи, за устойчивост. Поканял съм си подходящ събеседник. Добър ден и добре дошла на доктор Диана Андреева. Добър ден. Тиренци Попиорданова. Диана, започвам нетрадиционно. Спомняш ли си преди 10 години, 2013 година, по това време, какво правиш? Подготвих своята дисертация за докторската степен с тема, която и до ден днешен не е приложена все още, т.е. липсва се част в българската културна политика, алтернативни източници за финансиране на българската филмова индустрия. Спомняш ли си, че ти бяха рецензент на дисертацията? Точно така. Чукнах по датата в папка рецензии и открих рецензията, която тогава съм ти написал, с висока оценка на това, че характеризираш филмовата индустрия като единствено изкуство и индустрия, че изследваш икономическия принос на българската филмова индустрия и възможност за алтернативни финансови източници. И в анализа на финансирането се търсят алтернативни пазарни и пропазарни източници. Кредити, фонд и така нататък. На високо ниво разработена стратегия за финансиране на българската филмова индустрия. Съм посочил, че е главният принос на авторката. Е, какво се промени за тези 10 години от тогава? Вчера имахме събитие, което правим съвместно Центъра за медийни изследвания и аудиовизуална политика и Надфис Кръстю Сарафов, заедно с всички граждански и творчески организации от българската филмова индустрия, плюс Националния филмов център и Българска национална филмотека. И дискутирахме една от точките създаване на работна група за фонд Българско кино. Един от елементите, който разработвах в своята дисертация, който 10 години не намери подходящата форма да бъде приет в законодателството, въпреки че преди 2 години имахме основни промени в Закона за филмовата индустрия. Така че все още тези елементи, с които аз занимавах дисертацията ми за филмовата индустрия, са неосъществени, но и много актуални в рамките на настоящото развитие на българската филмова индустрия. И поради факта, че вчера отразихме в финансовият анализ от 2005, когато започва да функционира Закона за филмовата индустрия, до 2022 година включително, малко повече от 98 милиона и половина е неизпълнението от страна на държавата или неусвоени средства за българската филмова индустрия. Това са приблизително около 100 филма по-малко, които са произведени и създадени в рамките на българското кино. Поради факта, че новите промени в Закона за филмовата индустрия не бяха прецизирани достатъчно. Това беше в последните дни и седмици, буквално на 44-то Народно събрание. Последните 2 години българското кино върна около 60 милиона неосвоени публични финанси. Ярко пролича липсата на фонд Българско кино, защото той има едно голямо преимущество. И нека да кажем, че това не е само българска приумица за въвеждане на фонд в филмовата индустрия. Над 250 фонда функционират в рамките на страните членки от Европейския съюз, паневропейски, национални, регионални, общински, защото те имат едно преимущество. Това е преходният остатък, т.е. не е необходимо в края на фискалната година неразходваните средства да бъдат връщани в държавния бюджет. И това беше основният проблем, който ние срещнахме в българското кино последните 2 години. Така ли и в другите страни? Аз в плаката за вчерашната проява, между другото, седми форум за устойчивост на и развитие на българската филмова индустрия, 7 пъти. За първи път ли се създава група за фонда? За първи път се създава целенасочена група,
И във вчерашния ден участие взе и заместник министърът на културата, ресорен за българското кино, госпожа Марина Василева. Изказаха се тревогите, разбира се, от връщането на тази огромна субсидия. И фонд Българско кино е, както казах и преди малко, една от възможностите от тук нататък филмовата индустрия, когато не успее да разходва по различни причини субсидията, да не я връща в бюджета от една страна. От друга страна, практиката на страните членки от Европейския съюз показва, че там има множество отчисления, освен публичните финанси. И това са най-вече отчисленията от ползвателите. При нас това са кабелни, сателитни оператори, например, рекламата и много често едно аудиовизуално произведение се накъсва при показ в телевизиите. Практиката е част от приходите от реклама да постъпват в подобен фонд, който отново отива за създаване на аудиовизуални произведения и излъчването им. И при нас има една особеност. Когато погледнем квазифискалните инструменти или диференцирана ставка по ДДС, от всички културни дейности, билетите за кино са единствената културна дейност, която има 20% ставка по данък добавена стойност. Практиката в европейските държави също показва, че ние имаме изключение от общото правило, т.е. нямаме диференцирана ставка, както е, например, при книгоиздаването в рамките на 9%. С голяма борба се постигна. С голяма борба, да, но абсолютно закономерно. По-скоро тези средства, които постъпват като събран приход от данък добавена стойност от билетите, биха могли да постъпват също като източник на финансиране обратно за филмовата индустрия. Аз за зрителите да допълня, че вчерашния форум за устойчивост на филмовата индустрия българска беше организиран от Университета за национално и световно стопанство, катедрата медии и обществени комуникации, в която си главен асистент, и надфис Кръстю Сераф. Да. Освен това, преброих на плаката 17 граждански и професионални организации. Половин страница са Филмов център, Филмотека, филмовите дейци, асоциация, продуценти, сдружения, филмови телевизионни режисьори, филмаутор, Българска асоциация на кинорежисьорите, български оператори, Академика 21, Българска асоциация на филмовите телевизионни и радиосценаристи, асоциация на български анимационни продуценти, асоциация и така нататък на българските киносалони. Добре, как беше оная приказка за 100 баби Хилово дете? Логиката на създаване на тези асоциации е всяка професия в българското кино да има своята представителна гилдия. Наистина, че са доста асоциациите, но и самата структура на филмовата индустрия предразполага, че ние имаме продуценти, например, които са в по-голяма степен концентрирани в филмовата индустрия, но имаме продуценти, които работят преди всичко в рамките на телевизионния пазар. Това са продуцентите на българските сериали. Нуждите от гилдии на подкрепа или защита са специфични според това на кой пазар оперираш, разбира се, коя професия представляваш. Но този форум стана пример за това, че академичните две организации отгоре, УНСС и надфис Кръстю Сарафов, могат да обединят двете национални институции, множеството разнопосочни интереси в рамките на българската филмова индустрия. Когато представям тази конструкция извън границите на страната, много често получавам похвали за това, че това е забележителен форум, който обединява и от една страна държавата, академичната сфера и бизнеса, представен във всичките тези организации и асоциации, които изброихте. И моето убеждение е, че в рамките на този форум ние успяхме да изградим, тъй като задължително условие да водим дискусията с академичен тон, в едно силно емоционално съсловие, каквото е това на филмовата индустрия, успяхме да изградим търпимост към различните мнения, да поставяме въпросите с доказателствена база, тъй като за всяко интереси, издание... Интереси, защото много често са разнопосочни интересите. Точно така е. За всяко издание правим специфичен анализ, който поставя в още по-голяма степен доказателствена база, аргументи и дискусията става много по-ползотворна,
Особено когато имаме представители на институции за принципал в българската култура, именно Министерство на културата. Директор си на обсерватория за икономика на културата с много прояви и дял в Софийската главно култура. Айде да направим един обзор на икономика на културата. Какъв е делът на културата в брутния вътрешен продукт на страната? 6,4% е делът в българската икономика на изкуствата, културните и творчески индустрии, културното наследство и културния туризъм. Тук трябва да кажем, че ние работим с непубликувана информация от структурната бизнес статистика на Националния статистически институт по кодове от класификацията за икономическите дейности, която ни позволява съпоставимост с останалите страни членки от Европейския съюз, тъй като кодовете са уеднаквени за страните членки от Европейския съюз, т.е. всички страни по шапката на Евростат работим с една методология, в това число и ЮНЕСКО, тъй като паралелно с това, заедно с колеги от Столична община и в момента работната група, която прави втори етап на стратегията за София за периода 2023 година, опитваме пилотно да наложим индикатори на ЮНЕСКО, която методология включва глобалните цели за устойчиво развитие. София – град на киното, записахте? Точно така е. Тоест, титулата ни задължава да наложим тази методология, да проверим пилотно доколко глобалните цели за устойчиво развитие могат да се прилагат през културата. Ние доказахме изключително високия ръст, защото на национално ниво казваме, че делът в икономиката е 6,4, но на ниво Столична община заради свръхконцентрация, повече от 80% от добавената стойност по факторни разходи е концентрирана на територията на Столична община. Делът в икономиката на София е малко над 11,5% на нашия сектор. То е сравнимо с туризма. Но на ниво Столична община. Туризма има много по-малък дял, отколкото на национално ниво в рамките на Столична община. Тук са концентрирани културните и творчески индустрии с най-висок приръст. Софтуер и видеоигри. Софтуера създават до половината от добавената стойност в културните и творчески индустрии. Медийния пазар, който също има доста бурно развитие и високи нива на приръст, особено по време на COVID-кризата. Айде малко повече 2020 за медийния пазар. Аз показвам медийна грамотност. Една проява през февруари беше публикувана и така направен анализ на една монография колективна на катедра медии и обществени комуникации. Добро изследване с европейският опит, с българските усилия. Говориш за стратегия за София до 33-та година, а в програмите на политическите партии, които участват на преварата за излишните предсрочни избори за парламент, няма културна политика, няма стратегия. Погледнах участниците в листите, ми там няма един от авторитетни културни дейци. Парламента пак ще бъде така, как да се израза, на лидери и тяхното обкръжение близко. На 14 март ние организираме предизборни дебати култура и политика във връзка с предстоящите предсрочни парламентарни избори. И задачата на тези дебати, които правим от 2009 година на различни избори, в това число местни, президентски, европейски избори за Европейски парламент, е политическите сили да представят своите платформи в областта на културата, своите задачи, приоритети в културната политика. Факта, че в годините и назад и за настоящите избори много малко са хората, които се занимават с култура и културна политика, но задачата, особено в частта за финансиране, ако може да от тук нататъка и заради високите нива на прираст, които имаме и принос в българската икономика, политическите сили да се обединят около Пакт за култура. Наша инициатива от 2014 година, която включва 1% от брутния вътрешен продукт, да се насочва към културата, цялата група култура в държавния бюджет, в това число. Когато говорим за група култура в държавния бюджет, това не е само Министерство на културата, това са общините
и бюджетите за култура, културните дейности и обществените медии, БНТ, БНР и Българска телеграфна агенция. За първи път миналата година се наблюдаваше и заради COVID-мерките, които се включиха в група култура, по-висок дял на Министерство на културата, отколкото на общините. А ние имаме след 2005 година особено една децентрализирана форма на управление и финансиране на културните дейности. До този момент, до миналата година, общините имаха много по-висок дял на бюджет, отколкото и на публични финанси, отколкото министерството. Как ще бъдат принудени политиците или след това влезете в парламента? Присъствал съм на такава дискусия преди няколко години. Всички обещават, че ще постигнем 1% за култура и след това, като влезат в парламента, го забравят. Забравят го, защото и в Комисията за култура и медии са едни случайници, които нито имат практика в медиите и културата, нито имат отношение. Както, да кажем пък, сега наблюдавам в последната седмица оживените дискусии пак на един измислен проблем за паметника на Съветската армия. Няма и културната общност, няма го мнението на значимите писатели, на тези, които би трябвало да водят, да определят обществено мнение. Пак са разни кресливци. Значи най-смисленото, което видях написано по повода, е от Евгений Минчев. Да, човек пробил си сам, утвърдил си някакво име с много критика, но толкова чисто сърдечно и хубаво го е написал, как една страна, която събира капачки, за да си ликува децата, ще отдели два пъти повече средства, за да събори един паметник. Да рушиш паметници означава да рушиш паметта на нацията, да промениш историята. Говорят някои, за съжаление, и колеги масово в медиите, че този паметник и редица други били изживяли времето си. Какво значи това? Нагаждане на историята според последното заседание на парламента. Цитирам професор Николай Генчев. Казах ми го преди години в телевизионно студио. Това е фалшифициране на историята, на паметта на хората. Всичко би трябвало да напомня, така подхождайки, че световните паметници на културата би трябвало, те си живяли времето. Практиката на някои от страните от Централна и Източна Европа, към които принадлежим и ние, е с специализирани паркове, в които се пренасят паметници, спорни в обществото или спорни за времето си. Не мога да кажа, че един паметник е живял своята стойност или своята памет, но просто те се преместват в подобни паркове. Ние имаме такава възможност. Имаме и музей на социалистическото изкуство с парк отпред, така че този проблем останалите страни от Централна и Източна Европа го разрешават по подобен начин. А доколкото на първата част от въпроса ви как ще ги накараме политиците, влизайки в парламента, да изпълнят това, което са обещали в предизборен дебат, ние като граждани нямаме кой знае колко възможности да задължаваме политиците, но подобни предизборни дебати и поднасяне на споразумение за пакт за култура е един от механизмите на гражданското общество, за да можем да напомняме техните обещания и за да можем да напомняме също така, че културата не може да се финансира на остатъчен принцип. Вярно е, че в настоящата година и в следващите 2-3 години ние ще сме притискани от изпълнението стриктно на Маастрихтските критерии заради приемането на еврото. Ще поддържаме дефицит, който е в границите на 3% от брутния вътрешен продукт и едно драстично увеличение или бързо достигане до 1% пункт от брутния вътрешен продукт, вероятно няма да бъде постижимо. Тук говорим за изпълнение на 1% от БВП постъпково. Самата култура и културна политика не е готова, ако трябва да говорим в абсолютни стойности. Ние в момента имаме малко под 800 милиона. Имаме ли капацитет да усвоим тези средства в рамките, да кажем, на текущата година, 2023-та с новия бюджет? Много трудно. Тоест и ние като сектор и Министерство на културата трябва да положим усилия за едно дългосрочно стратегическо планиране, с стратегия, с подход и в общините, как да бъдат усвоени
тези средства в случай, че бъдат увеличени. Министерството на финансите и аз като финансист знае, че едно от задължителните условия е да се дадат ефектите от увеличаване на публичните финанси. Това е голямата задача на политиците, да начертаят стратегия съвместно с граждански и творчески организации, с Министерството на културата и да вървим към постъпково увеличение на публичните финанси за българската култура, толкова необходими, защото в нашето изследване, тъй като попитахте за икономика на културата, ние измерваме средното брутно възнаграждение по сектори. Много ясно се личи там, където държавата е основен инвеститор. Това са сценичните изкуства, музеите и галериите. Средното брутно възнаграждение на заетите е два пъти по-ниско, особено в музеи и галерии. А тук да отворим една скоба, хората в музеите и галериите в културното наследство са такива, които са заети в научно-изследователски институции. Те имат титли, докторски, доцентски звания, професори. И не е коректно, даже меко казано, изключително неуважение те да получават възнаграждения близки до минималната работна заплата. Така че това считам за един от основните приоритети. Брутното възнаграждение да бъде повишено и да има достойно възнаграждение в областта на българската култура, особено там, където, както казах, държавата е основен инвеститор. 2012 година издадох една монография, връщам те към медиите, медиите в кризата и кризата в медиите. Толкова актуално звучи, сякаш не са минали 11 години от тогава. Тази криза продължава, тя е обаче и европейска. Тя се пренася и върху българските медии. С нощи разговарях с професор Лили Райчева на тая тема. Тя ми цитираше едно европейско актуално изследване по отношение на рисковите елементи в медиите и неустойчивост на плурализма. Тоест, излизане от рамката на правилата уж, които беше приел Европейския съюз за свободно движение на хора, капитали, информация. Главно за информацията говорим, когато говорим за медиите. Връщам те към медиите. Техният дял в културната индустрия. Медиите, ние ги разделяме, когато наблюдаваме икономическият принос на радиотелевизии и нови медии. Тук най-интересната група в рамките на този разраз са новите медии, т.е. онлайн пространството, онлайн медийно пространство. Печатните медии като един модел, който е по-скоро с нисходящ тренд и тенденции, които отразяваме в 14-годишен период. И много интересна група, която отделихме като трета част на медийния сектор, това са информационните агенции. Оказва се, че по този икономически код ние имаме 105 регистрирани в рамките на статистиката и отчитащи икономическа дейност информационни агенции. И наистина, ако погледнем сайтовете в онлайн пространството, повечето се отчитат по кода за информационни агенции. Ние отчитаме един от интересните показатели преки чуждестранни инвестиции. Ако кажем, че общо за културните и творчески индустрии преките чуждестранни инвестиции са малко над 615 милиона евро, толкова 200 милиона евро са тези в медиите. Основно на телевизионния пазар, около 130 милиона, но и във въпросните информационни агенции, т.е. в онлайн пространството. При печатните медии делът на преките чуждестранни инвестиции е много нисък, защото там имаме обръщане на бизнес модела и по-скоро преминаване в онлайн пространство. Чуждите собственици на основни български медии дават тази сума, сигурно. А занимавали ли сте се с сивия сектор, към който принадлежат медиите, телевизиите, рекламата, строителството и медиите? Ако за страната ни, за Европа е 18% сивия сектор, с България 33% общо според статистиката, а над 55% е за медиите и строителството. С сивия сектор няма как да се занимаваме, защото ние работим с данни на националната статистика. Националната статистика прави своите проверки, защото регистрите са свързани с НАП, с НОИ, т.е. когато взимаме извадката за заети и наети. Действително можем да гадаем какво е числото, което стои отзад медийния сектор. Аз по-скоро
работя с данни, както казах, които са по отношение на публичната част, т.е. капитали, които влизат по различните икономически кодове в рамките на медийния сектор. Тук трябва да кажем, че също има една особеност. И много журналисти, когато представяхме изследването за икономически принос на медиите, питаха, можем ли да стигнем до една конкретна организация. Не, не можем, защото статистиката обработва данните и пази конфиденциалност на субектите, които предоставят своите данни, така че ние имаме обобщени числа по отношение на добавената стойност, която е малко над 1,5 милиарда за медийния сектор, добавена стойност по факторни разходи, преките чуждестранни инвестиции, броя на организациите и заетите, които са малко над 17 хиляди. Имаме сбъркан модел на регулация на медиите, говоря за електронните медии, в това число и национална телевизия и национално радио, което предизвиква периодически кризи в тях. Сбъркан, защото Съвета за електронни медии е политически назначаван орган, който следи, например, времето за в един час, различно определено в закона, за държавните и за обществените и за частните медии, да не се прехвърли. Но не следи какво става с останалата реклама. Подписваш договор за 200 хиляди, а колко реклама излъчваш, същото се отнася за територия на печатните издания. И там се перат пари, там се прихвърлят и обогатяват, освен изпълнението на политически и икономически поръчки чрез медиите. И държавата внесе в предходния, 44-я май беше парламент, объркахме ги вече, някакво недоносче закон за нов финансиране на обществените медии с бъркана технология, само за да се оправдае пред Европейската комисия, която упрекваше в субсидиране на обществените медии, като държавна помощ определяше това, което им се дава. Тоест, СЕМ, там беше записано да мери качеството и сумите за различните предавания и според това те да бъдат купувани от държавата чрез, как го бяха нарекли, не субсидия, а обществен продукт. Тоест някакъв пазарен принцип измислен. В редица страни в Европейския съюз този проблем е решен, отрегулиран и може би за това основният недостатък, който се трупа в отрицание на медиите, е недоверието към тях. Недоверието, ниската подготвеност на журналистите, тяхното приспособяване към слушалката в ухото, приравняването на стандарти във всичките медии едно и също, някакво състезание, някакво измислено така ефектно за погледа и за чалга културата в България и никаква намеса от страна на органите, които би трябвало да са заинтересовани културното ниво, културната политика българска да върви напред. Как го беше нарекал Европейската комисия? Аз съм си го отбелязал. Включването на културата към глобална производствена верига. Какво значи това? Глобалната производствена верига е обект на наблюдение на един огромен проект, в който ние участваме, казва се Цицерон. Занимава се с пилотно налагане на глобалната производствена верига в 5 фази. Създаване, производство, дистрибуция, обмен и архивиране по отношение на всяка една културна или творческа индустрия. Един от големите проблеми, тъй като културните и творчески индустрии са изведени като водещ приоритет в страните членки, в това число и при нас, в рамките на оперативна програма конкуренция и иновации в предприятията, в Националния иновационен фонд. Те са изведени като един от приоритетите, но се наблюдават от тичи поглед. Тоест няма специализирани механизми и модели на финансиране и на политики във всяка една от фазите. Една от интересните задачи на нашия проект беше също да измери по отношение на публичните финанси, каква част остава в рамките на Европейския съюз от публичните финанси, каква ние изнасяме под формата на
услуги, готова продукция или пренасяна на стойност към трети страни. В края на месеца в Брюксел ще дебатираме нови политики на Европейската комисия, които са насочени по отношение на всяка една от тези фази. А по отношение на... В София имаше една среща на Югоизточна Европа с мерене на стойността на културните индустрии в различните страни. Къде сме ние в това съизмерване с останалите членки? Ти прави една добра серия, рубрика по време на председателството от българското на Европейската комисия в БНТ за културните политики в различните европейски страни. Къде сме ние в това сравнение? Обикновено ние се виждаме на последно или предпоследно място заедно с Румъния, или ние или те сме на последно или предпоследно място. По този дял на, като процент на сектора от икономиката, ние сме по средата на страните членки от Европейския съюз и това е характерно, можем да кажем, за страните от Централна и Източна Европа. Защото при нас нивото и трансформацията от преди 30 години се забави. Имаме по-скоро в абсолютни стойности по-ниски, по-нисък обем, отколкото страни като Франция, Германия, Италия или Испания, но имаме много бързи нива на приръст и това, особено за страни като Полша, като Чехия, е един от водещите сектори. Естония също, въпреки че е малък пазар, там беше изработена една стратегия, която се нарича Творческа Естония, един от секторите, който има челно място в икономиката на в рамките на естонската икономика. А по отношение на публичните средства от брутните вътрешни продукти? По отношение на публичните средства можем да кажем, че сме по-скоро на дъното на класацията, защото ние се движим в годините доста трайно, един период от повече от 10-15 години, около 0,5-0,56% от брутния вътрешен продукт. И това разбиране не може да бъде променено, очевидно, в политиците. Затова и, както преди малко споменах, една от големите ни задачи е политиците да подпишат споразумение, че постъпково ще върви увеличението на средствата в рамките на бюджета и като процент от брутния вътрешен продукт. Защото ние в 2007-2008 година бяхме достигнали до 0,7-0,72% пункта от БВП. Един дял, който непрекъснато нарастваше в тези години. 0,6-0,65 годините от 2005 до 2008 година. След кризата, финансова и икономическа криза 2009-2010 година, трайно слязохме на 0,5% от брутния вътрешен продукт. Отличниците в Европа? Отличниците в Европа са страни като Унгария, например, или Полша. Унгария отделя до 2% от брутния си вътрешен продукт. Унгария отдели голям процент. Колкото за военни цели. Колкото и отдели от брутния вътрешен продукт с такъв обем средства, отдели в плана за възстановяване устойчивост, който страните членки бяха посъветвани от Европейския парламент със специална резолюция да отделят до 2% от плана за възстановяване устойчивост на всяка страна за култура и културни дейности. България по този процент се нарежда също в първата десетка, можем да кажем, с около процент и 13 от плана за възстановяване и устойчивост, но ние имаме от другата страна много нисък обем на публични финанси. Така че плана за възстановяване... Да, има ли конкретни проекти в плана за устойчивост или са така записани като процент? Има два проекта, които са от изключителна важност за българската култура. Първият проект, 43-ти в плана за възстановяване устойчивост, е свързан с дигитализация на златните фондове на Българската национална телевизия, Българско национално радио, Българската национална филмотека, архивите, библиотеки, музеи. Това е една липсваща до сега политика, която през годините не успя да започне и да предпазим нашите архиви. И носи щета. Точно така е. А втория проект е свързан с една чувствителна част на българската култура и българския културен сектор, именно независимите организации, които по времето на COVID-кризата, особено първата година, ясно се показа наличието на политики или по-скоро отсъствието. Ние много често в културната политика спираме до държавни общински културни институции, а неправителственият сектор, частните организации също са изключително важна част и можем да кажем вече смело след 33 години ние имаме много по-малка част държавни и общински културни институции,
частния и неправителствен сектор са повече от 24 000 субекта в различните изкуства и културни... Да, фонд култура се прояви като спасителен пояс. Точно така. И то е основата... Редица особено на свободни професии. Основата за този втори проект в плана за възстановяване и устойчивост, неговата трансформация, възможно излизане и от Министерство на културата. Там има възможност да бъдат разпределени до 80 милиона подкрепа за частни и неправителствени организации. Една от важните програми също, чрез фонд култура, е за политики, за насърчаване на културните дейности в различни общини. Държавата по едно от определенията е всъщност територия, народ и управление. В думичката народ или население във всъщност се включват тези въпроси и проблеми, за които говорим. Културните продукти, задоволяването на културни потребности, част от икономическата теория, защото са си потребности, като всички други. Въпроса, третия момент в икономиката, за кое да отделим проекти, как да изберем дали да строим магистрали или да увеличаваме пенсиите. За културата също стои алтернативният избор на цели, в които да се инвестира. Но имате още една проява, която предстои от Асоциация за развитие на София, за фабрика на идеи, заедно с Обсерватория на икономиката и културата. Какви са причините 52% от българите да не са посетили нито едно културно събитие през миналата година, а най-високият процент от посещавани събития да е заведение с жива музика? Това е социологическо изследване, което беше направено от фабриката за идеи MarketLinks по една от програмите на Национален фонд култура. Ние сме партньор по този проект. Основната задача беше да измерим културното участие в последните 12 месеца. И този въпрос за посещение на заведение с жива музика беше закачка към респондентите, които участваха в Националното представително социологическо изследване, доколко изобщо те разпознават и раздалечават културните дейности и разграничават какво е това културна дейност. Факт е, че в изследването, за съжаление, това обобщено число, което споменахте, 52% от българските граждани участват в нито едно от културните дейности. И най-високи процент, за съжаление, са най-високо субсидираните дейности. Над 84% е неучастието на българските граждани в класически концерт, в опера, в балет. Едни специфични изкуства, в които и демографския разраз, с който работим, и кросвръзките показват специфичен модел на потребление по-скоро на вишистите, отколкото на хората с средно образование, по-скоро на хората с по-високи доходи и изключване на хората с най-ниски доходи. Тъй като споменахте основите на... Добре, за киното, понеже говорим за филмовата индустрия, потребители, е публиката, киното стана елитарно изкуство. Кината са в моловете. Моловете са в големите градове. Изчезнаха читалищните кина, изчезнаха кината по общините. Над 3000 кина имахме след 89-та година, които много набързо бяха затворени. Така че сега имаме около 75 кина. Не във всички дори областни градове. Или много малки салони, които не работят регулярно. И добре, как ще живее индустрията? Така че това е първи дистрибуционен канал, който ние изследваме. Там на участието около 60% на българските граждани. Но тук нека да кажем, че киното, за разлика от театъра, например, или операта, има множество дистрибуционни канали. През Българската национална телевизия информация, която получихме за последните 5 години, българските филми, стари и нови, са се радвали на около 101 милиона и половина гледания. Тоест, телевизионният екран и излъчването само през телевизионния екран
осигурява достъп на българските граждани. Платформите, защото имаме въпроси по отношение на платформите, с които са чрез абонамент, там повторяемостта е най-голяма. Повече от 12 пъти годишно. Това е въпросът, който е посочен с най-голяма частота на участието. Тоест, когато разглеждаме културните дейности, трябва да правим и разлика от дистрибуционните канали. Но по отношение на това, което все пак трябва да бъде гарантирано на българските граждани, то е записано в българската конституция, че всеки има право да се ползва от общонационалните културни ценности. Социологическото изследване, което беше направено, е повод за едни дълбоки промени в политиката, осигуряване на равен достъп на българските граждани, особено там, където стоят многомилионни субсидии, като театралното изкуство, като опера, балет и, разбира се, изграждане на аудитория. Невъзможно е да има равен достъп, защото частните, да кажем, телевизии нямат достъп до Златния фонд. Нямат достъп по икономически причини към българските филми. Не знам дали знаеш каква е стойността, но филм автор и артист автор за един филм с едно повторение иска 4-5 хиляди лева. Това не могат да си го подоволят частните медии. Като се поиска нещо от архива на БНТ, 320 лева на минута, я го има, я го няма, прехвърлено, дигитализирано. Скоро поискаха от БНТ едно мое едночасово интервю с доктор Петър Дератлиев. Правиха филм за него. Казах им, разбира се, че ще ви го дам. Дадох му го. Викам, а вие какво? Викат ми, ще ви изпишем в финалните надписи. Викам, достатъчно е, Дератлиев го заслужава. Тоест, също важи и за тези 32 радия, които има в ефира на София, на частни, които нямат достъп. Чехите, например, имат 16 програми националното им радио, точно по тази причина, за да имат достъп всички до Златния фонд. Защото е културно достояние на хората. Може би и в тази посока би трябвало да се намерят някакви средства, които да спазват правата на творците, създали филмите, но да ги направят достъпни за гледане. Практиката в последните години е по-скоро българските филми да имат присел или продажба на правото за излъчване през телевизионния екран не толкова в БНТ, колкото в двете частни големи национални телевизии, защото там имат възможност, те самите имат разпространителски компании и имат възможност за много по-голямо разпространение, първо с брой зрители и рекламата, разбира се, която е много важна, след това за разпространението. Така че телевизиите обърнаха този модел, излъчват все повече и повече, особено двете частни национални телевизии, все повече премиерите на българските филми са там, а не в българска национална телевизия. Но това, което е важно да кажем е, че по отношение на участието на българските граждани в културни дейности, смятам, че още след изборите трябва да бъдат създадени целенасочени политики, които да включват съдържанието, което се случва преди всичко на територията на Столична община, да може да бъде изнасяно и пренасяно в други части на страната. Да, защото като говорим за развитие на публики и за достъп до култура, би трябвало по някакъв начин да го осигурим. Не само. Член 20 в Българската конституция изрично подчертава, че страната ни трябва да има балансирано развитие на отделните региони, а ние не полагаме усилия дори в областта на културата да имаме едно балансирано разпространение на културни дейности, вследствие на което в части от социологическото изследване, например, много ярко се личи Северо-западния район на планиране или Северен централен район на планиране, до 80% от гражданите посочват липсата на достъп на културни дейности. Това е основен мотив. Ще доживеем ли стратегия за развитие на българската култура? Това зависи от много фактори. Ние сме правили опити на няколко пъти през годините да създаваме през различни екипи в българската културна политика и самото министерство прави такъв опит самостоятелно. Един от големите проблеми е финансовата рамка, защото ние лесно голям група от хора или всички да участваме, ще направим една много добра теоретична концепция. А другия голям проблем е... Без финансовата рамка тя не може да бъде приложена на практика.
живото, личното участие. Последен въпрос, свършва ни времето. Кратък отговор искам. Какво ти е мнението за изгонването на най-добрия български съвременен режисьор от Националния народния театър? Абсолютно не подкрепям действията на директора на Народния театър, защото ние като общество създадохме един модел на саморазправа с нашите големи личности. А това, което беше казано в пресконференцията на Васил Василев, директора на Народния театър, че тук нямат значение личностите, има значение Народен театър, най-вече в българската култура и особено в националните ни културни институции, личностите са тези, които правят от тази сграда или просто културна инфраструктура един храм на духа. И да му припомним, че личностите са останали в историята на българската култура. Благодаря за днешното гостуване. Ще продължим да говорим и да се стремим да помагаме, доколкото като медия можем, развитието на българската култура. А вие, уважаеми зрители, потърсете в YouTube и си пуснете една песничка на Недялко Йорданов. Ходете на театър. Много е хубава. Вътре има и фразата, другото е вятър. До скоро, уважаеми зрители. Yeah.